Получих страшно много запитвания относно 3D паната, които изработвам изцяло от дърво. Повечето коментари бяха относно това как постигам тези цветове, как постигам тези форми, как въобще ги създавам. Не съм от хората, които ги е страх да не им вземат хляба, и затова с радост ще споделя някои от триковете, тайните, така да го кажем, за направата на тези 3D пана. Първо и много важно, използвайте ръкавици. Моля. Защитна маска. Специално. Моля. Защото ще ви е нужна при оцветяването и при обработката на самото дърво. Материалът, който аз използвам, е MDF. Пробвала съм с различни видове дървесина, но той според мен и за мене се обработва най-лесно с мултишлайф се обработва. След като обработите дървото, ето как изглежда и каква е разликата от останалата. Оформено. Вече може да си добавите някакви линии, за да стане още по-реалистично самото листо. Ето тук ще ви дам един пример. Това беше част 1 от моята поредица, която ще създам с тези типсове, така да го кажем, и как да създадем подобна 3D табела изцяло от дърво. Последвайте ме за следващите видеа.